Хей, здравейте, тук е Алекс в друго видео. Сега, ако чувате, тук е сериала на баба ми. Сега ще играем на една странна игра, дето една моя приятелка ми я каза да играя. Казва се Натали. И сега ще видим с какво се съдържа тази игра. Дай да видим. Какво е това? Не разбирам какво е това. Помощ! Аз не играя такива игри. Аз играя Супер Марио. Така. Виж, ако дадете тук много харесвания на тази тъпа игра. Може би да сваля Супер Марио 3D World. Че толкова искам да го кача в канала. Утре. Дай да го увеличи малко. Вижте каква грозна музика. Аз ако не снима, веднага бих да се каза да се измъкна. Ето вижте и тук пише скип. Това е много странно, нали? Имам трета ръка, момчета и момичета. Имам трета ръка! Какво е това? Аз никога не бих се мазала в тази тъпотия. Добре, вие виждате хубаво. Защо се слага банани? Ето това не го разбирам никога. Вижте ми третата ръка. Next. Вижте, имам 4 ръце. Вижте ми 4 ръце. И с другите стават 6. Какво е това нещо? Сега какво? Next. Така. Защо трябва да правя това? Няма червено. Искам червено. Много ме харесват жените с червено. Не! Тук съм най-зле. Те всички са грозни. Аз не искам нищо и така да се седим, и това ми пречи. Ей, тази ще се стане. Ей, те. Ей, та. Ей, това беше всичко. Айде да изиграем още на колко минутки вече? 4.
Дай да направим 6 минути. Тази. Набързо да я направим и да спираме видеото. Аз помисля, че и тук горе пише Алекс. Ей тук. Ето вижте, чакай, ще ви го покажа. Виждате ли? Алиса пише, но аз помисля, че пише Алекс. Знам. Вау! Много е красива. Ще я копирам. Нямам телефон близко да я снимам. Не разбирам английски, не ми покажа. Първо Крима да се каже така, нали? Ще я направя като мен, дай. Разберете, че това съм аз. Дай да видим това. Това не го разбирам. Помощ. Help me. Help me. Help, help, help me. Help me, help. My help, help, help me. Help me, help me, help me. Help me, не искам. Червено, нали знаете, че ще видите. Така. Така. Дай да видим всяко да направим. Светло-розовото най-много ми харесва, момчета. Момичета да се каже, защото вие разбирате от тези игри, защото аз наистина не разбирам. Ако чувате шуме, това е дядо ми. Дето винаги се меси в нещата ми. Така. Това вече се прилича на мен. Разбира се. Аз винаги съм на паника. На паника. Добре. Ей, да. Така не ми харесва. Аз така съм спуснато. Да, дали може? Ако дадете много харесвания, ще я играем отново. Това беше всичко. Sayonara.